Лони, къде мама отиваш? Той се оплете във веригата. Лончо, къде мама ще ходиш? Съвсем се е заплел тук през лапичка. Но не искаш мама да играем с пръчка. А? Кога си играл ти с пръчка? Искаш ли мама да играем с пръчка? А? Лончо? Лончош, can you to play? Гърди, къде си тъщи беля? Е, беля. Лончо, лончо, бомбончо. Пероне. Пронцо, защо мама трепериш тук? От кой мама? От кого ми си изплаши, слънце? От кого мама ти си изплаши? Я покажи тая хубавата глава, да я видим тук. Къде е на мама хубавото момченце? Къде е хубавото ми момченце? Къде е бебето ми то? Пронцо. Вие двамата като пижи и пенда. А? Неразделни.